Здравейте, приятели! Днес ще пробвам ето това желе, което е с вкусна ягода. Но хайде да разберем дали е с вкусна ягода. Ето вижте опаковката отблизо с една сладка змия. Така че хайде да видим. И сега отворих го. Така са го затегнали, че мирише на ягода. Вижда ли са нещо? Не, още не се вижда. Ето. Сега може на... Да, вижда се. Ето. Пробваме го на 3. 1, 2, 3. Малко е кисело. И много трудно. Пет от 10. Не ми хареса, защото е кисело. Но че е кисело, едно, че някак си желето много... че е гадно. Но в смисъл се едно лепило ядеш. Но да, иначе ми харесва, така че 5 от 10 давам. Не знам, но много ми хареса опаковката. Има вкусна ягода, но тези киселите, аз точно тях не ги обичам. Така че ето и отзад как изглежда. Пак също. Аз не мога да чета на английски, някой ако може да ми пише долу в коментарите дали тук пише, че е кисело. Само знам, че пише тук Snake, така че да. Абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и натиснете камбанката. Чао! И ще правя още такива видеа, когато си купувам други неща. Чао!